Денят започва в утрото на Никул ден. Здравейте и честит имен ден на всички, които днес празнуват, а също и на банкерите, с пожелание от тяхно име да имате повече финикийски знаци, колкото люспи на шарана, толкова столевки във вашите портфейли. След едно такова оптимистично пожелание за начало, нека да видим темите и гостите до 11 часа при нас. Започваме с професор Тодор Кантарджиев. Успява ли държавата да овладее коронакризата и как ще премине програмата за вакцинация? Какви са политическите послания, броени месеци преди изборите? Доскорошният шеф на кабинета на президента Румен Радев, Калоян Методиев, ще бъде наш гост в студиото. Водната криза и решенията. Задава ли се водно бедствие? Отговора на този въпрос ще научим от министъра на околната среда и водите Емил Димитров Ревизоро. Актьорите Мария Сапунджиева и Христо Гърбов ще бъдат при нас с покана за театрална премиера. Днес е роден капитан Петко Войвода. Ирена Григорова ще ни разкаже повече за него. И на финала, нужен ли ни е паметник на Удро Уилсън в София? По тази тема ще поканим Ясен Тодоров и доктор Тодор Чубанов с исторически коментар за личността на американския президент Уилсън и за връзката му с България. Пишете ни, задавайте въпросите си към гостите в студиото. Можете, разбира се, да ни откриете и в социалните мрежи и там да ни последвате. Неделното утро обаче, по традиция, започва с кратки новини от изминалите часове и, разбира се, информация за предстоящите събития. Никул ден е празник на моряците, рибарите и банкерите. Днес е и празникът на град Бургас. Как морския град ще отбележи 6 декември, ще разберем в следващите минути от Давид Сокнаров, когато включваме на живо от Бургас, където очевидно празненствата са започнали. Добро утро, Давид! Здравейте, да, точно така. По традиция празникът в Бургас започва с света литургия тук в храма Свети Свети Кирил и Методий. Тя тече, както може да видите и в момента. Бургазлии са дошли тук в храма да се помолят за здраве и Свети Николай Чудотворец да ги закриля и през следващата година. Заради осложнената епидемична обстановка, обаче този Никул ден ще е по-различен на всички масови събития са отменени. Това не означава, че празнично настроение тук няма, тъй като голяма част от събитията ще се проведат онлайн. Традиционният рибен курбан, който се раздава на няколко места в града всяка година, също ще е под необичайна форма. Цяла нощ готвачите от остров Света Анастасия и социалният патронаж в Бургас приготвят 3000 порции риба и рибена чорба, които тази година ще отидат при медиците от първа линия. Вижте още. Рибена чорба и 3000 порции скумбрия, вкусно скумбрия на скара, вкусно филе до медиците. Хората, които са на първа линия, за да могат те да усетят празника, макар и на работното си място, така малко да повдигнем духа в града. Това беше и идеята, инициативата на Бургази, да не се раздават от площадите, да не се събираме хора, да подкрепим медиците. И всичко е за тях, за да сме здрави и да излезем от ситуацията, която е. Малко по-късно предстои рибата и рибената чорба, както и Никулденската обредна трапеза, да бъдат осветени на специална церемония. Предвидено за днес е и ритуал по издигането на националния флаг на Република България, литийно шествие в памет на загиналите моряци, както и специална демонстрация на пристанището, където ще прозвучат корабни сирени и ще се стреля с водно оръдие. А в 17.30 часа започва и специалният онлайн никулденски концерт, който ще бъде изпълнен с много музика и изненади. Ние ще проследим празника. Благодаря ти на живо от Бургас, Давид Сокнаров, за празничните прояви в града. На Никул ден, знаете, бургазлии празнуват. Сега към данните за разпространението на COVID-19 у нас. Традиционно цифрите са по-ниски в неделя. 2000
37 са новите случаи при направени 5986 PCR теста. Това означава, че 34% от изследваните са заразени, което бележи лек спад в сравнение с предишните дни. Общо 6959 са пациентите, които в момента се лекуват в болници. От тях 516 са в интензивни отделения. Излекувани са 996 души, а починалите през последното денонощие са 79. Според данните на единия информационен портал, новозаразените медици от последния ден са 95. В съседна Румъния гласуват днес на редовни парламентарни избори. Очаква се сформирането на стабилно правителство, което успешно да овладее пандемията в страната и да преодолее икономическите последици от нея. Около 18 милиона румънци имат право на глас, за да изберат 136 сенатори и 329 депутати в двукамерния парламент. В изборите участват общо 15 партии и формации. Споразумение между Великобритания и Европейския съюз ще бъдат подновени в Брюксел. За това се договориха в едночасов телефонен разговор британският премиер и председателя на Европейската комисия. Двамата лидери ще разговарят отново в понеделник вечерта. Британският кабинет ще подкрепи премиера Борис Джонсън, ако той прецени, че са необходими сделки, Брекзит без сделка, съобщава британския вестник Таймс. Още по темата от Мартин Гицов. Преговорният процес беше блокиран в петък след неуспешно търсене на пробив по уреждането на търговски отношения в размер на 1 трилион долара годишно. Не е ясно доколко страните са готови на компромис по най-пърливите въпроси преди крайния срок, 31 декември, когато изтича преходния период след разделата. Без споразумение следват взаимни мита върху стоките. Все още остават три големи противоречия – риболова, гаранциите за справедлива конкуренция и начините за уреждане на бъдещи спорове. Според източници от двете страни, голям проблем е френското настояване за право на риболов в британски води. Двете страни подчертаха, че споразумение е непостижимо без решение на тези три проблема. Като признаваме сериозността на различията, ние се споразумяхме, че са необходими допълнителни усилия на нашите преговорни екипи, за да се прецени дали тези проблеми може да бъдат решени. Борис Джонсън трябва да убеди привържениците на Брекзит, че е постигнал развод при обещаното от него връщане на суверенитета на страната. Според Reuters, фон дер Лайен не желая да предложи твърде много на Лондон от страхове, че така ще бъдат насърчени да напуснат и други членове на Евросъюза. Тя се нуждае от сделка, която не изолира нито една от 27-те. Липса на споразумение ще утежни икономическата цена на пандемията от коронавирус и за двете страни. Времето обаче изтича. По-малко от 4 седмици до края на преходния период всяка сделка подлежи на одобрение от парламентите на двете страни, а Еврокомисията трябва да получи и съгласието на 27-те страни членки. Поредни сблъсъци между демонстранти и полиция в Париж при протести срещу проекто закон, който забранява снимането на полицаите с зла умисъл. Проявата с участие на антиправителственото движение Жълти жилетки започна мирно, но в последствие маскирани изпочупиха витрини и опожариха няколко коли. Силите на реда прибегнаха до водни струи и сълзотворен газ. Властите съобщават за 500 внедрени размирници и 22 арестувани. Според критиците, проекто закона нарушава свободата на протеста да документира полицейско насилие. Общественият гняв ескалира след публикуване на видео, на което трима бели униформени бият чернокож музикален продуцент. Американският президент Доналд Тръмп безрезултатно упражни натиск върху републиканския губернатор на Джорджия да помогне за отмяна на изборната победа на Джо Байден в щата. Държавният глава е поискал свикване на специална сесия на щатския парламент. Часове по-късно той отиде в Джорджия на предизборен митинг за предстоящия местен балотаж за Сената. Ако демократите спечелят двата вота през януари, републиканците ще загубят мнозинството си в горната камера. Според Вашингтон Пост, Тръмп е поискал от губернатор Кемп да извърши одит на подписаните задочни бюлетини. Губернаторът е отклонил това искане. Демократите спечелиха този щат, Джорджия, за първи път от 92-а година насам. Отново в нашата страна, в столицата, с удобство за пътуващите по околовръстното на София. Част от ремонтирания участък по Южната дъга ще бъде отворена тази сутрин. Целта е да се улесни трафика при по-сложните зимни условия. Повече информация за това, пусната ли тази отсечка на околовръстното шосе, ще разберем от Вера Александрова, която включваме на живо. Здравей, Вера!
Здравей, преди броени минути беше пуснат ремонтирания участък от Младост до Горубляне по околовръстния път в едната посока. Очакваме всеки момент да бъде пуснато движението и в другата посока. Става въпрос за участък от близо 2 км. Движението се пуска с временна организация и временна маркировка. А довършителните работи ще продължат и през следващата година. Целта е да се улесни пътуването през зимните месеци, както и да се повиши безопасността. Да припомня, че през октомври миналата година започна разширението на 6 км от Софийския околовръстен път, който от Дволентов се реконструира в 6 лентов. С новото трасе ще се осигури връзка между автомагистралите Струма и Тракия и ще се улесни транзитния трафик от автомагистрала Европа и връзката с граничните пунктове с Турция и Гърция. Инвестицията е за близо 143 милиона лева и от републиканския бюджет. Срокът за завършване на проекта е до края на 2021 година, но се очаква да приключи и по-рано. И накрая отново да припомня, че довършителните работи продължават и да призова шофьорите да карат внимателно в този участък и да следват пътните знаци. Благодаря ти, Вера Александрова, с полезни съвети в неделя сутрин за току-що отворената част от околовръстното шосе на София. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното приложение на новините и на страницата ни във Facebook. А какво ще бъде времето в неделя, ще разберем сега от Владимир Ковачев. Добро утро! Облачно, мъгливо и дъждовно време ни очаква и днес. В северозападна България, където минималните температури тази сутрин са около нулата, са възможни и поледици. Ще духа слаб до умерен вятър от изток. Максималните температури в повечето райони ще са между 8 и 13 градуса, в София около 9, по-ниски в северозападните части от страната, едва около 3-4 градуса. В планинските райони също ще преобладава облачно време, на места с мъгли, а времени разкъсвания ще има по най-високите части. На места ще има и слаби валежи от дъжд, които над 1600 метра ще преминават в валежи от сняг. Максималните температури в курортите ще бъдат от 2 градуса в Алеко, 6 градуса в Пампорово и Боровец до около 9 градуса в Банско. Ще духа до умерен югоизточен вятър. По-голямата част от Европа ще преобладава облачно време, на много места с валежи от дъжд, а в северните райони от Пиренейския полуостров, както и на Скандинавския полуостров, валежите ще бъдат от сняг. Облачно и мъгливо ще бъде и на Балканите, а на места в западните и южните райони ще превалява и дъжд, а в Хърватия и Словения валежите ще са интензивни и значителни по количество. В северозападните части на полуострова ще бъде и много ветровито. У нас в понеделник, още преди обяд, в Западна България ще започнат валежи от дъжд, по-интензивни в югозападните райони, а по-късно ще завали и в централната част от страната. При вечер и през нощта в предбалкана и северозападните райони дъждът ще се примесва с сняг. Във вторник ще продължи да вали само в североизточна България. Предимно облачно ще се задържи и през следващите дни на места и с валежи, повече по количество в южните райони. Температурите ще се повишават и ще бъде по-топло от обичайното за декември месец. Това е прогнозата за времето. Приятен ден! Първи гост в неделното ни студио. Да, познавате го много добре. Авторитетният професор Тодор Кантарджиев вече е при нас, шефа на Националния център по заразни и паразитни болести, а също и член на Националния оперативен щаб. Професоре, добро утро, честит празник. Николден е днеска. Да, честит Николден на всички. Поздравите ли? Да. Имате си сигурно николаевци, николини. Разбира се. Ще има на здраве до вечера Никола, за някой именик. Разбира се. И задължително рибното меню. Разбира се. Не знам днеска как ще празнуваме в условия на, нали, на пандемия, но Коледа как ще празнуваме? Ще бъдем ли на свобода на Коледа? Николден ще празнуваме в семействата си, те, които живеят заедно. Ще избягваме контакти с по-възрастните, които трябва да по традиция да поздравиме на място. Ще ги поздравиме по телефона. А пък нещата, ако върват добре, до 20
декември вече ще сме наясно дали ще бъде възможно поне да се събират две семейства или три семейства. Разбира се, някой ще каже, ма има много големи семейства. Ами големите семейства може да не се събират с други, а пък редно е, според мен, така малко да имаме едно, но все пак епидемията си е епидемия. Да. Да пазиме възрастните, това е най-важното. Възрастните, болните и хората в някакъв имунен дефицит. Сега, разбира се, че следите с внимание данните, числата, правите анализи, сравнявате с Европа, ту сме напред, ту малко по-добре, ту се по-зле. Какво показват резултатите? Успяваме ли да овладяваме кризата? Резултатите от тази седмица са доста благоприятни. На сайта на Националния център вторник много рано сутринта даваме картата и даваме процентите и може да кажем какво. В София за 14 дена имаме едно намаляване около 20-25% на случаите, което е много добре. Това е благодарение на мерките и благодарение на хората, че осъзнах. И благодарение на това, че малко на хората омръзнаха говорещите свободно да не носиме маски, па да носиме маски, па да не носиме маски, пък маските са безсмислени и такова. И да ви кажа, нещата върват по-добре в момента за 14-дневния период. Имаме едно слабо намаляване, стациониране. Какво значи репродуктивното число, че 10 души заразяват 7, заразяват 8, заразяват 9. Но 10 души не заразяват 20, както беше, 10 души не заразяват 15. И каква е целта? Целта е намаляване на общия брой, намаляване натиска върху системата на здравеопазването, по успокояване на хората и връщане вярата на хората в силите на обществото, че когато сме обединени, когато не се дърляме, когато не се критикуваме безсмислено и глупаво, че мерките сработват, нещата намаляват и може да си позволиме на нова година да се срещнем с едно приятелско семейство или с още две приятелски семейства. Добре, де, професор, ако си правите извода, че хората сами, това ли казвате, в последните една-две седмици някак си се самодисциплинираха, стреснаха, видяха, че върват на лошо резултатите. Ама разбира се. Тоест, обществото само стигна до тези. Само озря. Но за жалост по най-трудния начин. Когато вече знаеш за починали близки, за починали колеги, когато знаеш за много тежко болни близки и познати, тогава да го осъзнаеш. Защо? Защото не си повярвал на хора, които без да печелят нищо, го казваха това още пролета. А тогава, след като озряхме вече, можеше ли да има по-малко смъртни случаи в България? Ами можеше да има много по-малко смъртни случаи и ако септември не се подигравахме на докторите и на закрито носехме маски, сега нямаше да стигнем някой ден до 4000 и няколко стотин, а щехме да сме на 400. Ние предупреждавахме най-добронамерено, че даже и да се спазват мерките, ноември месец ще има едно повишаване поради нормалния характер на развитие на епидемията и поради влажния и студен въздух и събирането на много хора на закрито. Това ни беше ясно и хората защо бяха заблудени, не мога да ви разбера, но изглежда на обществото са интересни хора, които говорят, постоянно си сменят мнението. Аз познавам даже хора, които казват, че са лекари, 5 пъти си смениха мнението от началото на епидемията. А пък това, което ми прави впечатление сега по отношение на ваксините, извинявайте, подготвя се обществото да бъде антиваксинално настроено. Вече кой го подготвя? Ами сега ще ви обясна. Един господин, който не е лекар, говори за епидемиология, говори за странични нежелани ефекти на ваксините. Извинявай много, бе. Моля ви, бе, журналисти, млади жени, вчера една се възхищаваше от него. Ми първо го питай какво му е образованието, каква му е квалификацията. Извинявай, ако не си лекар, как ще говориш за епидемиология? Как ще говориш? Ами, ти си, да речеме, произвеждал кай ваксини. Абе, какви ваксини? В националната телевизия казахте, че на нова година ще имаме българска ваксина. Ще имаме или няма да имаме? Това обществото го е забрало вече, какво е казано преди 3 месеца. Но аз много добре помня, защото от 10 години този същи обяснява
че ще имаме ваксина за грип, която веднъж като се боднеш и вече апа, фалират всички компании, които произвеждат. Кой ви тормози, бе, професоре? Кой е човек, дето ги... Не, бе, не ме тормози мене. Сега ще ви обясна. В момента, когато се казва, че ваксините може би са вредни, че ваксините не са добре изпитани, когато това се насажда една несигурност в обществото и провали ли се тази кампания, която се фърлят огромни ресурси, Европейския съюз фърля огромен ресурс, държавата фърля огромен ресурс. Не виждате ли министъра колко пъти излиза, какви комисии се направиха, план се направи, купиха се на минус 70 градуса фризери. Нито лесно се намират, нито са евтини в момента, а пък един такъв фризер, не знаете по какъв режим трябва да работи и как трябва да му се осигурява токи постоянно, защото вътре като сложи за няколко милиона ваксина, а ако спре стока или нещо се развали, трябва веднага да имаш готовност да реагираш. Създаде се един щаб, който трябва да осигури плановата вакцинация. Хората работят, лекарите обясняват и изведнъж излиза някой и казва: да, ама тея ваксини, кай са изследване на млади хора, здрави, които без това не трябва да се вакцинират, а тези ваксини не са изследвани на възрастните, които трябва да се вакцинират. Са, явно колегата не е чел, не е лекар, защото това излезе в New England Journal of Medicine, може би едно от първата десетка най-авторитетни списания на щат. На 26 септември едно проучване с новите РНК ваксини, такава, която чакаме края на този месец и началото на другия, РНК-ова ваксина, как са ги понесли тези ваксини хора на 50, на 60, на 70 плюс години. Е, извинявай много, на 70 плюс години, че те повечето хора имат хронични заболявания. Ама трябва да си лекар, да знаеш кой е Вирхов, бащата на патоанатомията, немския лекар, който казва, колкото е по-възрастен човек, толкова с повече болести има. На 70 години всеки почти има някакво хронично заболяване. Било то диабет, било то високо кръвно и прочее. Добре, като разказвам сега, аз виждам, че разказвате и ще се радвам наистина да влезем в някаква критическа полемика по тази тема. Ами критическата да се случат специалистите по ваксини. Как да ги навиете обществото? 40% казват няма вирус, следователно няма и да се вакцинира, защото не намират смисъл в това. То процент ще падне, бъдете спокойни. Ще падне на 20 на 10 сигурно. Първо, тази програма ще бъде ли успешна? Второ, тия, които се вакцинират, 100% гаранция ли, че няма да се разболеят? Трето, сигурно ли е, че тази вакцина няма да доведе до автоимунни заболявания? Четвърто, как да си изберем вакцина, като не знаем... Как, те викат, изберете си, която искате, ама как да знам аз? Всички тези въпроси... Аз коя да си сложа? На минус 70 или на минус 30? Още март месец казах, че вакцини и да излезат, те поне ще бъдат максимално безопасни. А опасността, която е при тези ваксини, е дали ще могат да направят един имунитет за години, за цял живот или най-малко за 5 години, или ще трябва всека година да се правят. Втория важен въпрос, който е много хубав. Извинявай сега, по-леко ще заболея, ако съм вакциниран ли? Това са важните въпроси. За сега, какво е доказано? Че ваксините... Да започнем. Те са три групи ваксини. РНК-овите ваксини, тези, които чакаме сега първите. Другите са ваксини, които са с вектор. Друг вирус трябва да го вкара в организма ти. Тези ваксини не са подходящи за хората с имунен дефицит, автоимунни заболявания, онкологично болните. И третата група, това са ваксини, които е готов, вкарват ти белтъка, пептида, който е от... връхчетата на вируса и ти правиш антитела срещу него. Те са за хора, които са в имунен дефицит. Сега за първите ваксини малко по-подробно да кажем. Това е ново поколение ваксини, които от 20 години Moderna, фирмата американската Moderna, това е RNK. Не е модерно от име на ток-шоу за мода, нали? Това е РНК-ови ваксини, правят от 20 години. Какъв е замисъла? РНК, което кодира белтъка на шипчето на вируса, трябва да бъде вкарано, там е тънкостта, в една масна капчица, липозомна капчица. И като ти ги вакцинират, тези микрокапчици, тези капчици трябва да полепнат по най-близките ти клетки, компетентни клетки,
да влезат в клетките, това РНК няма да влезе в ядрото на клетката ти. Няма да пипа генетичната ти информация свещена. Значи няма чипиране. На този етап чипиране няма, това да сме ясни. Не влиза в твоя геном, а просто това РНК, информационно РНК, твоите рибозоми започват да синтезират белтъка от шипчетата на вируса и ти правиш антитела срещу тези шипчета. Това е по-простичко, не мога да го обясня. Вие го обяснихте добре, обаче да, няма и какво по-просто, то е ясно. Въпрос е, примерно, излиза министър и казва, ще си избере, първо е доброволно, после е безплатно, ма то го няма. Какво е, като ги няма тия ваксини? Какво си избираме, като ги няма? Чакайте, де, то ваксините, търговете се направиха, имаше имена на ваксини нямаше. Ваксина, първата ваксина ще може да я има в рамките на Европейския съюз на 29-ти този месец, ако е одобри регулаторния орган на Европа обаче. На Европа. Ако е одобри Европа, Европейската агенция по лекарства, трябва ли българската или не е нужно? Не е нужно взаимно признаване. Това е взаимно признаване. Това е за Европа. Сега в момента тук обаче британците, които винаги са малко по-бамбашка, особено сега последните години, ние не сме вече членове и за да ви покажем, че можем вече сами да си я правиме преди да одобрено от това. И така с една седмица по-рано ще започнат, което за нас е по-добре, защото ще видим техното общество. Значи британците правят напук на Европа, руснаците на кой правят напук? Руската ваксина какво прави? Ами руската ваксина е много добра, защото Русия има много развита. Ами ако искаме да си сложим руска ваксина, не може, защото нямаме партньорство. Ами нямаме партньорство, ваксината не е призната от европейската регулация, но ако по някакъв начин отидеш в Русия и си уредиш да си сложиш, трябва да знаеш няколко неща. Първо, там има две ваксини. Едната ваксина е на базата на аденовирус, който прави есенните гърлоболи. Аденовирус, който вътре е вкаран гена на... Това са втората група ваксини. И веднъж те вакцинират и след 20 дена те вакцинират с друг аденовирус, който пак има същата генетична информация да си произведеш. Много е хубава ваксината. Обаче Вектор в Русия направи и антигенна ваксина само от белтъците, която не е с носител Вектор, друг вирус, а си е белтъчна полипептидна ваксина. Тоест смятате, че руската е качествена? Ами смятам, че руската е качествена и смятам, че ваксините и в Русия, и в Англия, и в Америка, и в Германия не ги правят идиоти. Не говорят като нашите, които нищо не са направили. Не говорят срещу конкуренцията, защото е най-глуповото да говориш срещу конкуренцията. Както един наш учен, дето, нали, националната телевизия обеща тук на нова година да имаме българска ваксина. И завчера министъра моя го питат: абе, какво става с българската ваксина? Вие сега Файсерова ваксина купувате, вика, хладилни си, а българската ваксина? И той човек е, защото не е близко до научните дирения на БАН. Не му е работата това. Вика, бе, чакай, какво? А ние от 10 години чакаме вечната ваксина за грип от същата лаборатория, а сега тази лаборатория ще получи някаква ваксина на Пастьорови институт и ще я провери тук на мишки, защото във Франция не е прието много мишки да трепеш така да бъдева, докато в нашата страна това всичко е много хубаво. Но за да се фукаш и да казваш, хорските ваксини не са хубави, чакайте, нашата, но е няма. Е, извинявай много за сега. Да. Поне хорските ваксини имена имат сега. Ето, нали, Вектор, това да, така направиха, Спутник, Ева, Баба и така, добре. Ама вижте, има и друго сега. Хората модерна... се притесняват, не че ще ги чипират, това е пресилено, или не че ще ги зарази тая ваксина. Не е въпроса в това. Въпросът е в отключване на автоимунни заболявания. Въпросът е толкова бързо ли се, как па измислиха ваксина за половин година? Това е най-бързата в света ваксина измислена. Получава се такъв феномен в науката, както 70-те години, когато не сте били родени, се откри един бактерии, причинителна на легионерската болест. Чували сте за нея, защото всяко лято по хотелите мне някой турист от легионерска пневмония и изведнъж всички лаборатории по света започнаха да работят легионела и вече 82-а година знаехме за легионелата повече отколкото за холерата, за ешерихия коли и за бактериите, които всеки ден ни
ни нападат. Така и за този вирус, да ви кажа, за 10 месеца се знае в момента много повече за патогенезата, не само за устройството на вируса и неговите характеристики, за маса други вируси. Знаеме повече, отколкото вируса на едрата шарка, повече знаеме за този вирус от маса други вируси, които са ежедневие. Професоре, защо служителите от фермите за норки предредиха възрастните хора? Ами да ви кажа, тези служители, колко ферми за норки има, иначе много добре звучи, всичките телевизии само това повтаряха. И фермите за норки. Аз и се подхилвах, нищо не мога да кажа. Колко ферми за норки има? Що ги сложите тогава в първа фаза тия норки? Ама чакайте бе, сега ще ви обясна. Големия проблем е в Западна Европа, където има наистина по няколко десетки милиони норки, които се гледат. Къде са фермите на норки? Там, където са обикновено кланиците и където отпадъчния материал, главно от птицепроизводството, нали? С тези отпадъци се хранят норките. Сега, оказа се, че норките могат да приемат този вирус. При норките става разстройство. Не става да кашляш като някой, нали, и такова. Правят разстройство, но е много опасно, че хора, контактуващи с които, гледачите на норки, ако имат този вирус, могат да предадат на норките, па там вече като мутира и ще дойдат други хора да ни обясняват. Аз не мога да разбера, значи като има норката разстройство. А, така. Вируса, минавайки през норка, може да се промени. Абе, то наистина, ако не беше трагично, смешно, хубаво, у нас имаме една малка и една по-малка ферма за норки. И там, като работят 50 души, айде да ги вакцинираме, за да ни е мир на главата, да не тръгне от България някой мутирал вирус. А, както един колега, авторитетен лекар, между другото, каза за прилепчето от Странджа, и вашия колега журналист така се оплаши и започна да гледа тук някое прилепче от 2008 година, което ни мореше без да разбереме, че имаме коронавирус. А то не са точно така нещата. Сега, професор Кантарджие, в началото на нашия разговор вие похвалихте една голяма част от обществото. Казахте, добре, че се отрезвиха хората, добре, че взеха все пак някакви мерки и се взеха в ръце. Само, че вчера в един голям хипермаркет за детски стоки и домашни потреби и стоки... Не му казва името, всички се сетихме. И вижте го, за да се сетите и ние. 5,99 ще се сетим, защото 5,99. То не знам дали е 5,99, ама вижте какви мерки се спазват? Идеални мерки. Развъдник за COVID. Идеално е. Еми, първо трябва вентилация, второ трябва да са на отстояние поне 2 метъра и второ трябва да има един лимит за хората, които са вътре. Сега да ти кажа, всички трябва да купуваме някакви подаръци, ама малко повече разум трябва да имаме. Има ли тук тотално нарушаване на всякакви правила според РЗИ? Не бе, има нарушаване на здравия разум. Като се завирате един друг, особено на затворено пространство, е много опасно. Те затова в Германия искат в супермаркетите непременно да не си с кошница, а си с количка. Защото количката пази отстоянието, ма при нас ще се увеличи псуването. Добре. Ами не бива, бе, не бива. Получаваме постоянно, даже те... Неща още с нощи ги бяхме обсъждали за супермаркетите и особено за хранителните стоки. Аз поставих отново въпроса, че Българската агенция по безопасност на храните трябва инспекторите в магазините за хранителни стоки да съблюдават. В София се съблюдава. В хранителните магазини, големите, се съблюдават мерките, но за провинцията трябва да се вземем. Така... Да. Добре, ако искате в заключение още веднъж да погледнем цифрите, данните, вече се правят им по-малко PCR тестове заради бързите антигенните. Да бе, един каза, вика, като правите тестове, има положителни. Ами кай не правите? И аз, професора, сега трябва да обясня, че тестовете се правят, за да разбереме кой е болен, да се вземат мерки, че той, с който е контактувал, и те не трябва да контактуват, защото от 300 години така се спасяваме от епидемия. Ама изкривява ли картината това, че, примерно, има повече бързи антигени, а па не PCR? Така, това може да го каже човек, който не е вътре в играта. Да. Мисълта ми е колко българи са болни. Това ми е мисълта. Колко са болните? Ами сега ще ви обясня. 100 000 или 600 000?
780 и нагоре хиляди, некъде до 800 хиляди са били в контакт. В момента не са болни да пъшкат, а са като някои тук оздравяли и нищо им няма. Това е много хубаво. Те са няколко, още нямаме милион, преминали през вирус. Именно затова в момента имаме един уникален шанс с тая ваксина да се увеличи броя на хората, които имат защита срещу този вирус, за да не мъкнеме тези маски, защото, прощавайте, и на мене ми писна, нали, и на всеки нормален човек, и да може да се видиме с приятели и спокойно да контактуваме с останалите хора. Значи, антигенните тестове, хубаво, че ги зачекнахте, от 3 декември, днес сме 6, на 3 декември, излезе едно решение, което е на Центъра по контрол на заболяванията Стокхолм. Това е решение на Европейската комисия да бъдат приравнявани. В смисъл, при нас какво се прави? Правят ти антигенен тест, ако е положителен, трябва PCR, за да влезеш в системата и да се возиш за, ако си, не дай си Боже, тежко за болница, ако си леко вкъщи, но все пак под контрол и карантина. Ако смятахме и тези тестове без да правиме PCR на положителните, а сега на всеки положителен антигенен правиме PCR. Антигенните тестове са нещо много важно. Искаха ми мнението преди един месец, на 12 ми го поискаха ноември, на 13 ми отговорних, че спокойно могат да се приравнат, защото антигенният тест показва положителен си, значи заразяваш. Ама той кай толкова ли е чувствителен като пи? Ебе, не е толкова чувствителен, но е достатъчен, за да се знае положителен ли е теста, значи заразяваш, трябва да си стоиш, ако нищо ти не има 14 дена и те, които са били в контакт с тебе, значи може да си ги заразил, трябва 10 дена да са без контакт ти с други хора. Добре, толкова. Интересно беше. Хубав празник още веднъж днеска, Николден. Да празнувате до вечера, професоре. И дано да разпуснете. Към 20 декември ще има сигурно специално изявление на щаба, за да се отчетат тия мерки. Дай Боже разума да наделее и дай Боже те, които говорят срещу ваксините, да не са повече, защото най-опасното в момента е издъниме ли се. Мой лав, всички го писаха журналисти. Да. Смисъл, не направим ли хубава вакцинационната кампания за коронавируса, това прави на риск цялата вакцинационна политика за децата. Ако допуснем говорене на глупости, хората са негативни към коронавирусната вакцина, не се вакцинират достатъчно хора, не се убеди обществото в безопасността и в възможностите, силата на тази вакцина, майките няма си вакцинират децата за детски паралич и дифтерия, и след години ще имаме големи проблеми. 93-та година беше последния взрив от дифтерия. Бех млад национален консултант. Сливенско. 7 деца, 6 умряха. Ете, това са ваксинопредотвратимите болести. Професор Тодор Кантарджиев, ще се видим веднага след рекламите. Продължаваме с следващите теми в предаването. Калоян Методиев, сигурно го познавате като доскорошния началник на кабинета на държавния глава Румен Радев. Сега обаче е директор на новия институт РЕГО. Правилно ли го произнасям, господин? Абсолютно правилно. РЕГО. Какво стои зад името? РЕГО означава напътствам на латински, така че означава напътстване, даване на насоки, управление. Тъкмо в качеството си на политолог може да напътствате, да давате анализи, а пък и затова ви поканихме в нашото студио. Добре дошли в Българската национална телевизия. А сега, понеже до сега с професора Кантарджиев си говорихме, знаете, за овладяването на COVID-пандемията, вашата оценка, ето, какво казва института РЕГО за овладяването на COVID-пандемията? Държавата справя ли се? С оценка може ли или не? Среден 3, добър 4, колко? Има една единствена оценка за справянето с епидемията и това е, че сме на първо място по смъртност в Европа. По-голяма оценка от това здраве му кажи. С всичко друго може да играем с тестове, с брой заразени, но с смъртността шега не бива. В този смисъл оценката не е задоволителна на справянето с епидемията. Закъсняха с мерките, непоследователни, хаотични. По-скоро стана като надбягване с хрътки цялата тази година, когато, знаете, кара се бързо, спира се, пак се не тича, а трябваше да стане като едно пътешествие с камила, би го нарекал,
постепенно да не се спират мерките, да са по-хубави, но да не стават тия резки промени, като спираме, затваряме, отхлабваме, край, всичко свърши. Тоест, загуби се ритъм, да. Темп. Добре, да и на фона на тази критичност, какво стои зад заявката, че само единствено ГЕРБ могат да управляват кризата? Само единствено Борисов казва, ето, ако не бяхме ние, кой знае какво щеше да стане, ходим по бръснач, нали, така Томислав Дончев каза. Нашата задача е да ходим по бръснач. Да, в политиката нито има край, нито може да говорим за някаква безалтернативност. Ако някой почва да си мисли за себе си, за своето управление по този начин, значи е загубил връзка с реалността. Не мисля, че подобно изявление заслужава особен анализ само по себе си. То е... Да. Чисто политически, господин Методиев, кое ви се струва по-опасно? Това, че мерките се забавиха, може би от страх от протести за така финалните месеци от мандата на правителството, или че се говори за отлагане на изборите? Кое е по-опасно? Двете неща не би ги навързал в толкова близка корелация, поради простата причина, че вече говорим за вакциниране. Вече говорим за едно отхлабване на епидемията. Ето, виждате, че англичаните отутре вакцинират лекарите си. Руснаците почнаха да вакцинират вече учители, лекари, хора на първа линия. Американците и те почват да го правят. В този смисъл излизаме от хипотезата за безкрайно проточване на COVID-кризата като здравен проблем и влизаме в фазата на преодоляването и в нейните здравни форми. В този смисъл изборите, които са след 3 месеца, не би трябвало въобще да са тема на дискусия за отлагане вследствие на коронакризата. Това е едно рисково политическо говорене, според мен, с цел да се тества общественото мнение в момента, дали е склонно да се съгласи с подобна хипотеза на отлагане и да се от това, което чувам от публични изразители на тази теза, да видим дали може да ги направим май месец, когато, разбира се, ще спадне и социалното напрежение и управляващите ще могат да си поемат глътка въздух след тежката зима. Да не си правят подобна сметка. Обществената реакция, според мен, ще е категорична и изборите трябва да се проведат тогава, когато са насрочени. Това е така старата теза, че правителството и лично министър-председателя се опитват, нали, на всяка цена да запазят дълъг своя живот, максимално дълго своя живот. И те го запазиха отвъд политическата логика, след толкова много гейтове, след толкова много скандали, разцепления. Да. Така че те вече живеят в едно време на... Сега, вашия нов институт, господин Методиев, направи много впечатляваща оценка и аз дори се стреснах първи момент, като я прочетох. Нивата на омраза към Борисов са чудовищни, казвате вие. Да, не случайно употребих... Това социология ли е? Как така установихте, че има толкова силна омраза към Борисов? Качествената информация, която дойде, той има група фенове, които го харесват, поддръжници, които все още така изразяват, независимо от това, което виждат и което се случва, които изразяват симпатии към него, но там нататък над 60-70% от хората не просто са негативни, има вече групи, които го сатанизират. Придават му нечовешки образ, хиперболизират всяко нещо свързано с него до степен, че той наистина има характеристиките на нещо отрицателно, зло, ненавиждащо, виновно за всичко. В този смисъл, да, той се радва на подкрепа, но тя е много малка, но отрицанието, ненавистта към него са огромни. И ако извадим изречения, цитати от конкретни хора в тия интервюта, ще се види каква е омразата и до какви нива е стигнал. А това какъв ефект ще има върху изборите, като политолог вече? Какъв анализ? За ГЕРБ? Да. Отрицателен, разбира се. Просто много... Тоест допускате, че няма да е първа сила ГЕРБ? Категорично допускам, че няма да е първа сила по отношение на това, което виждаме. На резултати от справяне с COVID-кризата, на резултати от управлението. С това почнахме и разговора. Първи сме по смъртност. Как да подкрепиш правителство, което има този резултат и те е докарал на първо място в света. По показатели социално-економически си на последно място в Европейския съюз. Тоест всички отрицателни класации или си на първо, или си на последно място. Трудно ще отида ГЕРБ на изборите с нещо, което е свършило с резултат от управлението и да го представи
на обществото. Господин Методиев, вече не сте свързан с работа в президентската институция, така че предполагам, може и по-свободно да коментирате и да анализирате. Но, всичко. Да, разбира се. Но смятате ли, че Румен Радев, че държавния глава продължава да има тази ярка опозиционна аура, която има около него? Да говори на езика на хората, които го разбират. На 2 милиона хора, които са гласували персонално за него. Тоест продължава да има силен опозиционна активност. Като говорене, да, но както и правителството, така и президентската институция, и двете не можаха да намерят мястото си в COVID-кризата. Едните с невъзможност да създават организация, ред, да провеждат политики с хаотичност по отношение на политиките, а втората с това подценяване, с това подиграване с коронавируса, с смъртта на хората, което според мен и в двата случая ерозира доверието. Има ли според вас Румен Радев грешка в визията, в стратегията по отношение на визията за развитие на България? Има ли грешка, има ли минуси той? Във визията си. Ми за България. Скоро онзи ден представи план за икономически просперитет и стабилност на България. Аз не виждам тези идеи, които бяха представени. Те не получиха и никаква горе-долу обществена публичност, внимание достатъчно. Не виждам те да по някакъв начин да се съотнасят, да имат пряка връзка с трите основни проблема, които в РЕГО отчетохме по отношение на обществото в момента. Първото е здравеопазването, второто това са доходите и третото нещо е корупцията в държавата. Това са темите, това вълнува българското общество, това са трите приоритета, които трябва да бъдат решени спешно в порядъка, в който ги изредих. Оттам нататък идеи, дайте да купуваме нови самолети, дайте да купуваме дронове, ще правим еди какво си, нямат връзка с най-важните неща в държавата. В този смисъл няма да имат никакъв ефект и нямат ефект. Да. За да приключим тази президентска тема, смятате ли, че ще запази и държавния глава до края? Влизаме сега в година, в която ще има и президентски избори. До края ще си запази тази критичност към ГЕРБ, към управляващите? И другия въпрос е най-важният. Какво смята да прави? Ама това вече няма как да знаете. Не, това е много хубав въпрос, но трябва да го зададете към човека, за който се отнася. Борисов и Радев съществуват като теза и антитеза, които в един момент могат и да се превърнат в синтеза. Така че карате ме да спекулирам какво ще се случи до края на мандата, но без това критично говорене президентската институция съвсем ще загуби своите ориентири. Да. След като евродепутата Джамбаски стана санитар и доброволец в COVID-отделение, това направи и лидера на БСП Корнелия Нинова, която първа обяви това свое намерение в студиото на нашето предаване. Какво е това? Популизъм ли е или е състрадание? Аз чух критични мнения, но те потънаха, защото нивата на одобрение наистина по отношение на нейната акция бяха много повече. Който мисли и да критикува в това отношение, нека отиде в COVID-отделение, където е най-тежкото в момента място в държавата по отношение на здравната система. Нека сменя подлоги на пациенти, нека оправя починали и тогава да критикува. Мисля, че това нещо е положително. Това нещо показа какво трябва да прави един истински политик в кризата и тук беше силното и място и роля, защото намери нишата за себе си в COVID-кризата. Не визирам тук само това, че отиде в COVID-отделението, ми от началото на самата пандемия. Това, между другото, е международна практика, световна практика. Политиците ходят и хранят бездомници, политиците ходят в социални домове да помагат. Ето имаше министър-председателя на Великобритания Борис Джонсон, отиде и спа под мост на Темза, заедно с бездомните, за да види как е. Така че това опознаване на проблемите от първа ръка за
за един политик, за мен е похвално. Да. И това е модерната политика, това е и състрадание. Добре, това е, да кажем, един от пътищата, както казвате, за модерна политика. Да кажем, един от начините е това, което Корнелия Нинова прави в момента. След безапелационната вътрешна подкрепа, която тя срещна на първите по рода си избори за пряк лидер, има намерение госпожа лидера Нинова да отведе БСП до изборна победа. Има такова намерение, да е първа политическа сила. Възможно ли е? Смятате ли, че реално БСП да управлява след март до година? Смятам, че е възможно. Дали е реално, ще кажат избирателите по време на самите избори. Но е възможно. Предвид, пак казвам, това, че COVID-кризата промени динамиката на политиката в държавата. Тя промени динамиката в света. Може да говорим за три фази. Преди, по време и след COVID-кризата. Тоест, след COVID-кризата ние трябва да говорим вече за социално-икономическо възстановяване на държавата, за тежки реформи в администрацията, в здравеопазването, за пренастройване на държавата. В смисъл, че Нинова отговаря на този профил, пак казвам, тя добре се вписа в COVID-кризата като реакции, като политики, като предложения за реформа на здравната система. В този смисъл започна да покачва и доверието към себе си, така че мисля, че има потенциал за спечелване на избори. Сега, ако искате, понеже говорим вече за предизборни и следизборни конфигурации, които пък са много неясни заради динамиката на пандемията, която подчертавате, но все пак в ефира на нашата телевизия беше лансирана опит за, забележете, след, а не предизборна коалиция. Говоря за думите на генерал Атанасов, че най-естественият партньор на Демократична България е формацията на Майя Манолова и Слави Трифонов. Този сюжет се разви през седмицата. Слави Трифонов отрече да се явява под каквато и да е форма с Майя Манолова и с Демократична България. Но как ви се струва тази тройка принципно? След изборно говорим, за след изборите. Може ли тя да управлява извън парламентарната опозиция сега? Може ли да стане управленска коалиция? Първо трябва да станат субекти на политиката след влизане в парламент. Съмнявате се, че ще влезе някой ли? Не, няма да има място и за тримата, които изборих. Кой няма повече да влезе? Майя Манолова или Демократична България? И двете формации, Демократична България и ДСБ са по-скоро Да, България, са две различни неща. Виждаме и различна динамика по отношение на подкрепа, на разпознаваемост. Майя Манолова е с много въпросителни. Групата, която изборихте и която спори по какъв начин ще се яви преди или след изборите, ми се струва, че си прави сметки без кръчмар. Преди да се съберат, се изпокараха, разграничиха се един от друг. Един ли иска да се качи върху другия, за да го вкара в парламента. Не е ясно още кой какво иска от тях. Ако БСП не са в тези сметки, които в момента правим, какво им остава на левицата? Какво остава на Корнелия Нинова? Или колаборация с ДПС, ма това пак означава опозиция, или на власт с ГЕРБ, което означава във властта? Вижте, карате ме в момента да бъркам в една кофа с топки, като не виждам. Мисля, че ще кажете да бъркам в горещи рани. Не. Защото отношението на БСП към ГЕРБ, нали, беше червената линия на разделението. Да, карате ме да бъркам в кофа с топки и да ви казвам коя топка какъв цвят е. Не знаем резултатите от изборите, не знаем коя ще е първа политическа сила, кои ще влязат в парламента. Имайте предвид, че нещата са много динамични, имаме много нови субекти. Тая кампания няма да е като никоя друга, която сме виждали в последните години, да не кажа десетилетие. В този смисъл нещата са изключително непредвидими и трябва да действаме по-прагматично, да видим кой какво предлага и какво е направил, а не да действаме ирационално в този хаос, който се задава по отношение на изборния процес и на динамиката. Добре, аз ви благодаря, че анализирахте тези процеси. Калоян Методиев в нашето студио. Една от горещите теми е водното бедствие и водната криза. Има ли ги? Отговаря екоминистъра сега.
Да, атрактивно може би ще бъде в нашето студио, заради това, което министъра на околната среда и водите току-що разположи на вашето внимание. Трябва да се опитваме да показваме тези схеми. Господин министър Емил Димитров, здравейте и добър ден и добре дошли при нас в студиото. Сега, вместо да си гледате спокойно празниците, да, господин министре, бомба, буря, отидохте в парламента, хвърлихте бомбата, казахте, че идват бунтове, водни бунтове в страната. Що не си гледате свободно живота? Ами, такава буря и такава бомба вкарахте в парламента. После много бързо се разви тя, после пък след няколко часа казахте спокойно, няма да има такова нещо. И всички се питат сега, какъв номер направи ревизоро? Защо го направи? Какъв номер направихте? Виждате ли този класьор? Дебела папка виждам. От януари, пети ден, както съм министър, знаеме, че следващата година няма да има вода в Бургас. Е, у нас диаграма е там. На май месец свършва. Да. От януари 11 пъти предупреждаваме. Доклади до министерски, до всичките служби, всеки месец график, намаляваме на Варна, Бургас и чакаме лятото тези два язовира да ги започнат, когато е хубаво времето. Днеска утре, до оня ден, понеже питате. На всяко първо число, между другото, министъра на екологията има власт, съизмерима почти като на премиера, но аз не я използвам. По линия на европейското законодателство, така е в България. Само в тази област. Разрешаваме води, забраняваме води, спираме вецове, тецове и така нататък. От януари намалявам количествата на Варна и на Бургас, за да им стигнат за следващата година. От септември трябваше да спрем Варна, защото всеки два месеца недадени на Варна ще даде още един месец на Бургас. Е, не става, язовирите не започват, бават се. В петъка ми беше последния ден, в който трябваше да напиша поредния график, който влиза в сила в понеделник. Бях болен, те пак се мотали, документи не давали. Отидох и им обясних какво става. След като отидохме при премиера, обясних му какво трябва да се случи, за да няма криза. Той постави много ограничителни условия. Да не пускам тецовете, да взимам само този язовир, да дам не 75, както тази година, а 100% вода. Но направих схема, разчертах, направих. Позволете ми да направя едно изявление. Не съм давал никъде интервю, защото това е националната телевизия, това е обществена телевизия. Може и опозицията да говори, може и управляващите. Когато станах министър преди една година, заявих, че аз съм бил и ревизор номер 1, и митничар номер 1, и Олаф, и главен секретар, и два пъти депутат, и председател на парламентарна група. Няма да участвам на изборите в момента и не искам. Простата причина е, че моето министерство точно през тези месеци ще има най-големи правителства. Другите могат да си позволят отпуск, аз не мога. Няма да участвам. На никой място няма да взема. Не ми трябва рейтинг, не ми трябва нищо. На мен ми трябва да приключа мандата да има вода. И от 20 години моята майка седи на село и ме чака. Син да види. Аз се занимавам с държава. Ще приключа мандата. Добре, това е важна декларация. Може и без депутати. Правите важна ще декларация. Ще изгрее слънце и без мене. Точно така. Правите важна сега декларация. Не всичко е на цената на да съм в поста и на следващия мандат. Не, неприятно ми е. Тома Биковци, разни зелени харизановци, майчето ви е на линейка по разни язовири, да дойде премиера. Ма как защо? Те мъжия не ще премиера да дойде. Ако не дойде, тя ще ходи по това. Само я реанимирате. Мене ме шият. Един път към Славя, един път към Славя. Всички са достойни хора, имат място в парламент. Сега, какво искате да направите, господин министре? Какво искате да направите по време на тази среща при Борисов? Сега, да пришпорите ли някакви процеси? Нека да обясна. Да вземете ли някакви пари, да изградите? Нещо ще строите. Какво ще строите сега? Защо? Та Борисов чинно си записва и си води бележки. Каквото му кажете вие? Ама това е най-доброто, че той си води бележки и после спуска указания, нали? Разбирате. Сега, понеже е малко времето, да не изям на някой след мен е достоен човек. Онова там в края е графика за язовирите. Премиера постави следните условия. Добре, най-малката графика първата. Най-малката Моля, покажете първата. Малката графика. Да. Най-малката графика първата. Ето сега тук вие прочетете. Ето това тук прочетете само текстче отдолу. Сега, обяснявам на всички български зрители, наши съграждани, грижим се за вас. Е, какво да чета? Сега ли да го чета? Стой. Това са питейните. Пълни са без камчия. Някой има за 3 години. Това са земеделските. Тази година дадохме на всичките 32% са ми пълни. Това са енергийните, пълни са. Когато говорим за камчия, нека да не говорим за земеделските. Когато говорим за земеделските, нека да не говорим ама за питейните. Ама за това ли се сърди Десислава Танева? Това ли беше проблема с Танева? Всичко оправено. С Танева не се представя. Аз с Танева няма проблем. Е, вие нямате проблема, ама тя вика, той се повреди от ковида, нещо му стана на главата. То са един излезе, че аз съм психично болен, че имам малки деца на закуска. Абе, хора, не дайте се нацина. Така, уважаеми граждани, питейните язовири всичките са ни пълни. Язовири ски има за 3 години. Минете да видите Студена, минете да видите Дяково, минете да видите всички язовири. Те са пълни.
имаме вода, а ние зимата не е почнала. Питейно-битовото възснабдяване е 64% в момента готово. На самата справка, която излиза в сайта, аз имам 3-4 резервни язовира, тъй дори не ги ползвам. Но имаме вода за питейни без камчия. Ще обясна камчия. Земеделските в ужасно състояние. Не са ремонтирани с години. Системи изоставени. Но тази година, премиера каза, тази година даде на всички на 75, до година искам на 100. И това налага известна корекция, прехвърляне от язовир, язовир. Веднага обяснявам. Първата система, която е, той, която я държите, това е система Попово. 62 милиона язовир, 40 км, тръби, помпени станции, затворане заради един град Антоново да дава вода. Трябва да го отворим язовир и да го дадем на земеделците. Тази година земеделците на Попово ще получат вода. Шумен. Имат 96 милиона. 6 милиона даваме на земеделците и 1 милион от Шумен. Имат за 2 години вода. Шумен нямат проблеми решено. Точно Майя Манолова каза, че Шумен и Търговище е зле. Абе, тя чака по медиите къде интерес ми ходи. Ти че вика къде е премиерата, да идете. Вие реанимирате всеки път, я вадите от това и я слагате. Аз не знам, но не е мой проблем. Шумен проблем няма. Система Попово няма. Сега, това, което ще спаси земеделците следващата година, преди да го изговориме Бургас. На времето, гени. Трябва да благодарим на тези хидроинженери. Тук е подробна карта, но няма да разберете. Това е системата, която пълни един язовир на върха на планината, Белмекен. Язовира между две планини, с две стени и е направено, въпреки че в планината, от Рилския манастир и от София да бъде пълен. Това съоръжение е изправно, не го поддържа. Към това съоръжение ще закачим един изравнител момина клисура и от Рилския манастир ще откараме вода на Белозем. Нали знаете къде е Белозем в Пловдив? Така, това там е, ще откараме. Питейно е това. Това е вода за земеделците. А, земеделско е. Земеделците до година премиера е казал на 100% да си получат водата. И ще пият от Рила, от манастира вода. И след те климатични промени, и след трета година суша... Да. Сега, какво представлява Пловдив, защото е най-големия проблем? Представете си цялата низина и под средата минава Марица. От горната страна има три язовира земеделски. Тези трите язовира и трите са празни. Значи, веднага съобщавам. Язовир Домлян е 15%, язовир Пясъчник е 8%, язовир Тополница е 9%. Тези язовири трета година ги експлоатираме, дадохме тази година вода, няма как да стане. Ще взема вода от друго место и ще я сложа в Пясъчник. Ще я резервираме за 6 месеца, след което ще прибутваме друга вода през тръби. Възстановяваме система от 73-та година. Трябва една помпа там. И тази година ще имат вода. Но какъв е проблема? Имаш низината, реката, три язовира отгоре. Сега ще ги пълним отдолу. Енергийните. Но премиера не даде да пускаме въглища. Каза, няма да замърсяте въздуха. И също се ограничи условията до тази единствена възможност. Сега, има ли изградена за всички тия проекти, които разказвате, има ли изградена инфраструктура или те първа ще се прави? Това нещо финансирано ли е? Всичко, което ще ползваме, е това, което е построено 73-та година. Ще изчистим канали и трябва да поставим една единствена помпа на едно място. То с пари всеки може. Няма да строя някъде нещо, което може следващите 20 години да не се ползва. Взимаме помпа, слагаме време, ползваме... Това е, това вика. Сега ще вземе едни милиони ревизоро да построи, да свърже Порой и Ахелой вместо Камчия. Аз така чух, така слушах. Камчия е свързана още 73-та година, ако не знаете това, което го цитирате, с Бургас и с Варна. Уникален язовир. Минахме на Бургас. Уникален язовир, който горе е направен. Има един вец, което е вец водомер. Водата между стената и пречиствателната станция минава през него. То не е политика, то не е чудо. От тази пречиствателна станция нататък нито има вецове, нито има каквото е. Тя водата вече е скъпа пречистена. 110 км, представете си какъв труд е било да го направиш до Варна. От Южна България 110 до Варна, 100 до Бургас. Тези два язовира, които Порой и Ахелой, всички се упражняват, сигурно и мачето ще ходи да вие пак. Сега, ние едни стари язовири ги ремонтираме, защото нямаме време да направим нови. Ти за 3 месеца не мога да направиш язовир. Айде, дай го да. И... За 30 години България не е направила язовир. Тези язовири ги възстановяваме. Те са неизползвани. И те стават резервуар за Бургас. Бургас няма източници. Той има Ясна поляна и тези два. Ама кой ги пълни? Порой и Ахелой, откъде се пълнят? Ами когато са правили тези язовири, смятате ли, че са мислили, че няма да се пълнат? Ами едното е целият Руински Балкан, други около Ахелой. Те ми трябват 3 месеца. Проблема, да отида в петъка, беше, че ако септември месец бяхме спряли само по 1 милион да подаваме към Варна, да проявят тази солидарност. Защото Варна си имат язовир, имат си извори. Те нямат проблем с водата. Но да остане за Бургас, ние сега нямаше да имаме криза.
А сега всеки два месеца икономията от Варна ми е един месец за Бургас. Чакам порой да ми напълни 4 месеца, за да мога и тех да ги додам и правя водопровод за тях. Чакам Ахелой да ми напълни. А всичко това нямаше да ми се случи. Ако беше лятото, нямаше да правя зимен героизъм. Затова съм получил указание от премиера. Докладвал съм му какво трябва да стане. Той е одобрил. От този момент нататък ти си тук, ти си тук, ти си тук. Един в енергетиката ми образува изречение, не могло, не тревало, сега не бил момент. Един в земеделието, не можело ли без тази помпа, кой ще да плати ток. Абе, имат указания от премиера и разсъждават. Господин Димитров, каква беше тази история? Ще бъде време разделно. Понеже много хубаво на парламента, аз ви чух на трибуната и бяхте много силен, много добър оратор. Вие сте голяма работа. Аз истрите казвам. И казахте, тази държава се управлява от пиари. Абе, имаше го и този момент. Аз съм до... Значи... Кой е това, дето управлява цялата работа? Господин Любенов, министъра го вкарват в затвора за водна криза. Така. Аз ставам на 14 или 15 министър. На 20 почвам да пиша графика за следващия месец за цялата държава. Нали знаете, че съм ревизор, митничар, какъв чувствете, но така. Подписах го, защото след една година нещо ще имам проблем. И цяла година се карам с Варна и Бургас. То не беха лобите. Искаме си водата, искаме си цената. Искаме си това, нали, реват нагоре-надолу. И аз седа на, образно казано, там има, където се разделят за Варна и Бургас на китка. Седа на китка на тебе, по-малко на тебе, по-малко на тебе и всички срещу мене. Сякаш я паса за себе си, аз ще я пия. Уважаеми граждани на Бургас, ще се въведе извънредно положение за тези 7 км в двете села, за да може веднага да започне строителството. Никой няма да управлява бедствие в държавата, в света, в междузвездните галактики. В тези две села, между Порой и тръбопровода, между Ахелой и тръбопровода, понеже са в две различни, ако беше една селищна система, кмета щеше да издаде заповед. Понеже са две, трябва областния, за да може веднага да започне строителството. Искам най-хубавите помпи, най-хубавите тръби. Ние в момента даваме на Бургас един резервуар 60 милиона. От въздух, от Бога. Който следващите 100 години ще го ползват. Те го получават и следващите 100 години. Не еднократно. Той камче са, като е празен, дай да я зачерпнем, бе празна. Ама до година, 50 години е ползвана. Язовир Камчия трябва да бъде национален резервуар за цялото Черноморие. Северното Черноморие проблем няма. Варна, тя ще си вземе от Девня. Има и язовир Георги Трайков. Сега Цонево. 100 милиона са. Те нямат проблем. Те никога няма да имат проблем. Така се е случило. Бургас няма повърхностни води. Няма резервно за водоснабдяване. Трябва много спешно до 20 февруари, моя рожден ден. Можех да кажа 19 Левски. Защо? За да съм сигурен 40 дена преди кампанията, че никой няма да я използва за глупости, за да за какво ли не. И е ясно, че този тръбопровод, когато се наложи да го ползват, ще може да го ползват. От сега нататък ще го ползват години наред. Това не е еднократно и после не ти трябва. Винаги ще бъде там, казах, най-хубавите тръби. Аз не строя. Строи ВИК холдинга. Аз съм казал какво трябва да стане. Министерски съвет го одобрил. Един лев няма да харча аз, една поръчка няма да обявявам аз. Но тук ситуацията е такава. Трябва да го започнем веднага, не можем ли да го провалим? Единственият начин, инженер Тенев, шефа на ВИК Бургас, да започне веднага и да имаме решение на Министерски съвет, понеже са две общини, областни управител, да каже в тези две общини, тези 10 км изваредно и да го почнем веднага. Само ви моля, господин министър, ролята на пиара пропуснахте. Какво беше сега това с пиара? Кой е този човек, дето команда? Закарате ме да са... половината гербаджи се срещу мен, аз се чуда как да им помогна. Пиара сега на ГЕРБ. Сега карате пак. Не бе, един пиар. Не е на ГЕРБ, баш ама един пиар. Казах, трябва да отидем да направим първа копка. Не искам зимен героизъм. Той какво вика? Не? Абе, търси момента. Сега беха стачки, сега е лето, сега ма иска да му дойде удобно за изборите в момента. И аз, когато дойде Тенев, значи, тази идея, 90-те години пак е имало криза, пак са искали да спират Варна, което аз го исках още лятото. Нямаше да има проблем с водата. Те тогава са взели също решение. Тогава е било решението за Порой Ахелой, не използване язовири, но в града. Те са ти на... Сега, я ми кажете колко време се прави нов язовир или пречиствателна станция. Но това е години. Аз ви казвам, дай ми след 15 минути един юрист да подпишем договор, ти кажеш, има един много надежден гимназист, той има интерес в областта на правото. Трябва ни след 15 минути, не ни трябва след 5 години. Единствената възможност за Бургас. Не имаме 10, я да видим коя е. Не, само тя е. Тя е от години се предвидили хората. Е, тук е на опозицията, тук критикува. Тя това вика. Сега в бедствено положение ще усвоят парите, ще вземат милионите от плана за възстановяване. Сега то до март, до изборите няма да е построено нищо. Няма до план, март. Няма възстановяване, няма милиони, няма нищо. ВИК холдинга.
си финансира своето дружество ВиК Бургас. Той единствено може да го направи. Еми, извинявайте, че пак ще цитира Майя Манолова, но тя каза, тия 500 милиона на ВиК холдинга, на държавна компания, 500 милиона. И тя пита Майя Манолова, кой е ремонтиран язовир? Тя пита за всичко, за да й дадете медии. Сега си губа времето да говоря за нея. И за нея, и за Томар Биков, и за Заризанов, и за Вячеслав Върбанов, и за Зелени, и за не знам какви. Кой е ремонтиран? Имам изключително много власт. Никога няма си позволя да злоупотреба. Те ме провокират. Спри този завод да ти даде списък с други. Спри она, защото зелените в България познат много по-добре закона и властта от всички останали. И само се опитват през прокуратура, през това, аз го казах и в парламента. Заклех се да спазвам интересите на народа, а всекакви дописници от сутрин до вечер. Е, сега ми е единствената възможност. Няма да участвам, няма да се занимавам с политика, ще си отида оплют, но от сега това, което съм обещал на премиера и той ми гласува доверие, ще го изпълна. Вие питате какво стана. Ми седехме, гледахме телевизия как парламента ме плюват и после дойдоха да се разберем. И той каза следното нещо. Мога да ви вълна веднага, защото сте мои. Него не мога, защото трябва да го погледна в очичките, а нямам очи заради вас. Седнете, написете графика, трябва да има 100% вода, пълно съдействие в Бургас, питение единствения да тръгне и земеделците да са доволни. Поел съм ангажимента, може да е последната работа в живота ми. Може да е последната работа, държавна работа. Защото аз съм адвокат, не държа. Трябва да се съсредоточа на семейството си, на децата, на внуци, на близки, на гаджета. Изкарвам си мандата. За мен е чест да работя за този премиер. Поел съм кръста, ще си го носа, не бяга, нося цялата отговорност. Но не може в този труден момент ние да си мериме химикалките, хората да нямат вода. Не може ли да го забавите, не може да го провалите. На 20 февруари тръбопровода трябва да е готов, за да не се отработва политически. Трябва да се акумулират поне за 3 месеца в единия, за 2 месеца в другия. Спрял съм вече Варна, ама с 6 месеца закъснение. И ме питате, защо преди да получа поредния график, в който трябваше да разреша на Варна, в което разбирам, че крият документи, не носят паспорти, не носят това и ме бават. Аз съм излезе и казах, господа, спрете се. Става като КТБ. Ти даваш парите, изведнъж ти изчезват. Ти кажеш, аз не можех да отида да видя. Не можех да отида да питам. Има се институции, които и го имат това. Те ги няма, а мен парите ми ги няма. Хората не ги интересува леви, десни, сини, червени. Те искат да имат вода. И искат някой да мисли за тях. Забавихме се. И аз може би стрелах по-устремно. Той ми се разсърди, каза, трябваше в сряда. Аз му се извиних. Но ние се познаваме от 30 години, първо няма се скараме за това нещо. Но той разбра цялата схема, начертахме я, одобрихме я, каза действай. Е, и после питате какво е. Казахме така, има криза, има проблем, язовирите, земеделските, само земеделските. Ма дадохме, четвърта година сме в криза, дадохме вода тази година. За до година тех трябва да пълним. И Камчия. Вода имаме, осигурили сме я. Ние сме още в началото на зимата. За земеделците е дал 100%. Ми трябва да го изпълна. Да, добре. Мисля, че беше важно. Това наистина, това е тема, която идва в края на мандата, идва като обобщение на годината, идва като някакъв много сериозен проблем. Що се на мен, бе? Защо? Що се на вас? Не съм аз министър, вие сте. И най-важното, което казвате в парламента, и водни избори. Оставете, ще мине ГЕРБ ли, ще е БСП ли, ще... Няма значение. Няма значение. Та вода ще остане и тия хора трябва да живеят. Ма ние за пиене ще дадем. Нали трябва и да ядем? Нали трябва да полеем? Замеделието това е цял един бранш. Просто не давам в моите язовири 52, които са националното богатство, да слагат риби. Не разрешавам насякъде да дупчат, това е водата на децата ни. Има зони, където трябва да се направи, няма напоителни. Но има неща, които може и които не може. Да. Форт Нокс го пазят всички. Вие ми казвате за златото на България. Абе, кой пръв вземе негово е? Не може. Ще паза. Да. И водни бунтове няма да има, ако водни. Това нещо се случи. Ние в момента язовирите са празни 8%. Ама за да станат пълни, някой трябва да го свърши. Добре, господин министър, ако искате още една гореща тема, сутрин, обед, вечер, мъглина, София, смок ли е, мъгла ли е, вие казвате, няма телефона на дядо Боже, го нямам. Не, ама ако обичате, управете и въздуха. Ама то много добре. То знаете ли, прокуратурата този номер ми го игра. Вие ходихте баба в долу Кремиковци, моля всички заводи. Викам, а това са 60 дена. 30 души ще обикалят. Те не могат да за кабинет. Резултати, защото с тия отпадъци точно така и прокуратурата там се намеси. С отпадъците се справихме. Да. С пестицидите 1000 тона са подготвени, последните пътуват за Франция. Не е имало такова нещо в България. Значи ако имам въздух малко глътка до година, че аз останах с 25 по-малко дропчето, всичките ще ги изчиста. Ама не мога едновременно. Айде, това айде всичко. Добре, сега, питате ме за въздуха, нали? Много важно. Запознахте ли се с Еврокомисията, която ще ни глоби заради мръсен въздух? Добре, господин Любенов. 2015-2017
Имало едно изследване. 2015-2017. Иначе от 2007 до 2015. 2015-2017 върви процедура. Има съдебно решение, има процедури различни. Ние, нашето министерство, сме предприели така наречените меки мерки, приели сме законодателната инициатива, дали сме го в Брюксел и всичко е приключено. Всичко е на ниво общини. Хайде сега ми кажи сега пред изборите, колко теца да спра в България, колко цигански квартала да им спра печките и точно кои измервания, аз не мога да манипулирам измервания, да променя. При нас всичко в министерството е приключено. Приета е законодателната рамка, докладвана още януари, приели се я. Но в общините има проблем. Фърлят галоши, фърлят найлони, фърлят всичко. Ти не можеш да ги изгониш. Перник ходи в София, работи, върне се, вика комина виновен. Всичките комини. Ние са... След няколко дена премиера ще открие в Министерство околната среда и водите новия център за наблюдение на води, въздух, отпадъци, всичко. Цялата страна. В реално време. Ще го видите. Космически център ще стане. Сега го строя. Там ще сложим всички рискови комини на отчет с термокамери. Щом дигне от НЕК ми подадат, че е дигнал мощността, щом видят, че работи комина, две коли ще сложа оперативни, ако трябва, директно отиват и запечатват. Дебитомери, но не мога за всички. А вие викате, ама не може ли цялата страна? Не мога. Имам 5000 места, имам 3 национални парка. Летото са морето и плажовете и морето, зимата комините в небето. Не бягам от отговорността, ще свърша. Но всеки ден нови и нови. Ще дам само един пример с моста, който изгоря в... Това примерно и Бобов дол. 8 месеца се разправям с евреи. Помогнаха. Това, завода за лекарства. Ама 8 месеца една ръчичка пише писма на ваш номер, наш номер. Проверка, проверка, акт. То проблема е да ти го хвърлят лесно, а ти после 8 месеца го гониш. Проблема Перник, спряхме сломохранилището, ма 8 месеца го гониш. Проблема пестициди, ма това са 56 склада. Областен, прокуратура, полиция, дата, влизане, излизане, размеряване. Не, всичко това се Що съм министър, що не съм министър? Аз давам разпореждане, хората под мен работят. Но не мога да кажеш, абе, моли за 40 години ти. Ама те и пред мене можеха, те го беха и те. Не бягам от отговорност. Това е най-важното. Хората да имат вода тази година. Комини няма да пускаме заради тази вода да се успокоят. Общините да бъдат така добри, да си поемат кръста по отношение на финните прахови частици. Зелени билети, сини билети, паркинги да си носят кръста. Не мога сега и по циганския квартал печки да спирам. Но имаме изоставане много в екологичното законодателство. Те първо започват процедури. На кметовете сме им дали пари, още не са си оправили сметищата. Е, няма държавата, им ви е дала пари, им после да праща в Брюксел. Една и съща фирма вземала 5 сметища, ма чакала си удобно време. Абе, направете ги веднага те регионални депа, ще ни накажат. Събирам ги при мене, аз имам процедура, имам търк, имам това. Е, ти имаш търк, ма после като ми дадат сметката, им съм ти дал пари да закриеш старото. Намерили сме пари за новото, а сега ще плащаме, че не си построил новото. Направо не ми се мисли, другия път, като ви поканя за зелена сделка, как ще си говорим. Направо не ми се... Неделя, хората са спокойни, пият кафе. Хубав празник, Никул ден, до вечера да си празнувате. Да са живи и здрави всички. Минахте го ковида, да сте жив и здрав. Чудотворец Ники да е жив и здрав. Да, да сте жив и здрав. Емил Димитров в нашото студио. Ще се видим веднага след рекламите. Прекрасни гости посрещаме в следващите минути. Уважаеми зрители, за да успеем да ви поканим на една театрална премиера, да, на пук на пандемия, на пук на мерки, артистите играят. И ви канят Мария Сапунджиева, фанфари. Здравейте, госпожо Сапунджиева. Добре дошли при нас. Христо Гърбов. Аплодисменти за Христо Гърбов. Здравейте, господин Гърбов. И двамата в главните роли на, надяваме се, толкова приятната нова постановка, петък 13-ти, на 8 декември, навръх студентския празник, вторник, той е само след 2 дни, сълза и смях, пред стартова треска, как сте, готово ли е всичко, представлението е готово за среща с публиката. Сигурно или не? Абсолютно е сигурно. Не сме чак толкова готови, колкото е Емил Димитров преди малко ревизора. Той разхвърля такава готовност, тук и такава енергия пръст на този човек, че не сме чак толкова готови, но ние разчитаме с Мария на нашия опит, дългогодишен, професионален, че ще се справим с и без такива мотиви. А иска ли се някаква особена смелост във време на пандемия да изкарвате премиера? Иска ли се някаква... Всички ще кажат, сега то хората ги е страх, нали, на театър да отидат. Вие даже ги каните на премиера. Това смелост ли е или просто е професия? Не. За мен не е никакъв проблем времето, в което или живееш, или не живееш, какво толкова. Нищо ненормално не виждам в ситуацията. Даже съм щастлива, че така се събрахме приятели
и след толкова дълго време не игра. Така с голяма радост започнахме това представление. Това, че са 30% в салона, 30-30. Това е все публика. Да. Приемате ли го наистина като ето, изпитание по време на голяма неприятност, нали, на блокирана държава, на блокирано изкуство? Приемате ли го като нещо, което човек трябва да вложи повече енергия, усилия, някак си да преосмисли работата си? Нещо все пак не е като друг път, нали? Не е като винаги. Ами аз усещам, че дори на 30% в малкото представление, което играя сега, защото аз от 10 заглавия, които имах преди, играя сега едно или две. По стечение на обстоятелствата. Но въпреки, че 30% влизат в салона, ами те реагират като за 100%. И някак си сега се е засилило отношението към актьорската професия и към театъра. Това усещам аз от сцената. Mm-hmm. Що след пак има някакъв обмен на енергия с тези хора. Ето оня ден в Бургас го усетих. Беше невероятно преживяване. И чувам, че и други колеги споделят тези наблюдения. Не знам на какво се дължи. Тоест, да, какъв е извода? В условия на пандемия необходимостта от среща на сцената е още такова, по-силна. Нещо е още такова по-силна. Излиза. Да, нещо такова излиза. Такова е, между другото, и моето мнение и така усещане от последните мерки, които се взеха 30% зрители. Играх две представления. Едното в сатиричния театър, Вечер за тапаци, което играем 20 години. Реакциите бяха неописуеми. На мен ми дойде някаква страшна енергия, защото не е играл цяла година. Като изтървани. Да, ти като министър. Излизаш на сцената и си като министър. Да, даже повече от министър. Нека така. Все пак ние сме артисти. Той човека не е. Но има какво да защитава, нали? По друг начин е неговата мотивация. Но аз искам да кажа, че дори си позволих също тук в Сълзата, като играхме сега съвсем наскоро на 2 декември, едно представление, което се казва «Изневери в повече». Там по същия начин наистина усетихме, както и Мария, аз усетих някакъв прилив на такава енергия, която, нали, като имаш много представление... Ами добре, да, дай Боже сега и петък 13 да е заредено с такава енергия и дай Боже пък да има хубав живот, нали, да има публика, да има хубава среща с публиката. Да. Сега, имена, несъмнено, имена като тези на Мария и на Христо веднага придружава това представление с очакване за нещо много ведро, много готино. Ще бъде комедия, ще бъде много смешна, ще бъде много приятна. Точно. Две думи сега за този петък 13. Става дума за традиционната дата петък 13-ти. За суеверия някакви. Петък 13-ти след преди Коледа се случва действието. Поканили сме ние с моята съпруга, Мариана играе моята съпруга. Сме поканили на гости едно семейство, наши приятели, но сме изпаднали в криза финансова, защото аз си търся работа, загубил съм си работата, жена ми си е загубила работата, тя е гостинката, която сме покая нашата приятелка, тя пък е наполовин щат, така нареченото, нали, учителка. А просто всички сме в някаква криза, но сме се събрали да изкараме предколедно някаква хубава вечер, приятна. И започват да се случват всякакви такива неща. Обрати, очакваме нейния съпруг, който тя научава, че е катастрофирал със самолет. И започваме да слушаме непрестанно радио, телевизия, новини, опитваме се да разберем какво се случва с него, дали той е в самолета, какво е. И така излизат много неща, много неща от характерите ни, много от всяка, как едно семейство живее дълго време, какви перипетии се случват, екзистенциални всякакви такива неща. Крайна сметка обаче тая пиеса май пак е за любовта. Вратим да случим. По-скоро е за любовта и как любовта е въобще спасението в живота на човека. Дори дали когато са важни парите, дали са дори важни... Дори когато има някаква очакване за лоша поличба, каквато има обикновено на петък 13, нали? Хората ами си казват... Ами това хората са го измислили. Именно, защото те си казват, ще стане нещо лошо. Главите им, да. А имате ли си суеверия в живота? Извън сега сцената. Оставете петък 13. Имате ли си някакви суеверия? Аз имам сега. Имате си. Ицо, не знам дали има. Аз имам. А то от какво? От зодията ли е или от просто така в живота? Нямам представа. Може и да е наследствено. Какво, например? Какво, например? И примерно не хвърлям кофата с буклука, когато се е стъмнило. Вечер, и децата ми го хвърлят.
Тези сутрин изхвърлихме буклука. Е, тосковата буклука е добре. Майка ми е дала една иконка, която си нося в чантата, защото много пътувах преди. Да. И понеже съм непрекъсвана на път в движение, тя ми е дала, която винаги си нося, за да ме пази. Тоест имате си ваши ритуали, ето някакви си неща, които си вярват. А в петък 13-ти, че е фатален, вярвате ли? Не, го не. Не. А черна котка, като мине път, какво правите? Не, като дете прескачах канали, само тия дето с замръзната вода. Прескачах и не минавахме под пръчки така стълбове, кръстосани, не се минаваше. Това още от деца сме го правили във Варна. И още го има това нещо. Като видиш два стълба кръстосани, отдолу не се минава. Да. Да. А вие, господин Гърбов, от какви суеверия страдате? Ами, така, страдам от суеверия. Виж, аз съм суеверен като всички останали по някакъв начин, но моите са по други. Примерно да не си режа ногтите пред някакво представление. Или нещо, което ще ми се случва. Вечер да ги режа само. Е, такива неща. Имам и други суеверия, разбира се, но те не са съществени. Няма защо да ги така. Да, добре, ако искате художествения прочит на режисьора Георги Кадурин на тази постановка да видите, заповядайте на сцената на Сълза и смях на 8 декември. Разбира се, при спазване на мерки, нали? Това е ясно. Да не плашим хората. Да, и 20 декември Пловдив. Да. Супер. За пловдивчани изненада ли да има? Ето. Изненада. Да. А тежи ли ви, уважаеми гости, това натоварване, което в дългата си все пак и супер кариера, която имате, тежи ли ви това очакване на комедийните актьори? Казват са, що ме Мария, ще е много смешно. Що ме Христо Гърбов, трябва да е комедия задължително. Това тежало ли ви? Не. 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 Защо не тежи? Не, ние сме играли и други жанрове, така че... Да. Напротив, мисля, че трябва сега да се занимаваме с нещо ведро от нашите способности и възможности като артисти, защото на всички хора ни, в момента ни заливат с тая криза, пандемията, така че ние се опитваме, а и то някак се от себе си идва, аз в момента работя и друго нещо, с Русенския театър, играе Големанов, така че в момента съм на такъв актьорски подложно изпитание, с пътуване до Русе, с тук пътуване, тук премиера, там премиера. Сега в момента ми е такъв някакъв екшен в моята актьорска кариера, така че в момента мисля, че е по-добре да се занимаваме с ведрите неща, с нещата, които така с силата да можем да се размиваме, да си даваме някаква ведрина, някакво ведро си. Кураж. Миналата седмица говорихме с зам-директора на тази сцена, на която ще играете, на откритата сцена Сълза и смях. Той заедно с Сен Блатечки се оплакаха от отношението на държавата към свободните артисти, особено в такава пандемична трудна среда. Имате ли очаквания как да се реши? Какво? Как да стане? С компенсация ли? Как мислите? С някакви кризисни пари ли? С проекти ли? Как свободните артисти в България как трябва да бъдат подпомогнати? Как си го представяш? Как би искала да бъде? Сложен въпрос, защото те сега подпомогнаха. Може би този разговор е дал ефект някакъв, защото в понеделник са отпуснали на частните продуценти по 50 000 лева. Нямам представа за какво са отпуснати тия пари. Да живеят с тия пари ли, да плащат на актьорите хонорари ли. Не ми е ясно. Това никой не го съобщи. Но свободните артисти имат нужда от някаква помощ. Имат според нужда, защото... Според мен трябва да се помисли за компенсация. Компенсация, защото нито Ицо, нито аз сме получили от март месец нито един лев. Тая посока трябва да се работи. Трудно е, финансово ни е трудно. Нямаме мазнинки, като други там хора. Да. Ние каквото изкараме, то свършва. Плащаме си осигуровките, данъците, чинно и прави. Ме побиват тръпки, как ще си платя данъците аз сега март месец. Да, и двамата сме свободни артисти с Мария, така че ние не повишаваме. Тъкмо за това обръщам внимание. Вие сте от популярните играещи свободни артисти, които ако примерно миналата година са имали еди колко си представления, та година е 10 пъти по-малко. Не. Ние разчитаме изцяло на приход от зрители, а сега като е 30%. Да, играем на 30%, получаваме на 0,5% хонорар. И така, не искам да се оплаквам. Никога тая държава не ми е помагала. Тя не ми е дала един лев и за детски. Аз не съм получавала, изгледала съм децата, изучила съм ги, предоставям ги на тая държава за нейното бъдеще.
Напуснах щата, защото реших, че свободата е по-важна за мен и продължавам да мисля така. Дори в тия условия не бих желала да ми се отнеме свободата. Помагат ми приятели, парично, най-вече майка ми. Разчитам на хора, които са ме обичат. И явно държавата не ме обича чак толкова много. Да, след този разказ на Мария, аз просто нямам какво да... Хубав беше с емоция, разбира се, много. Ами дано, дано да грейне някаква това светлина, наистина, защото това е сфера, културата, която е много важна. Аз наистина не случайно ви питах, когато човек има някаква бариера пред себе си, когато държавата блокира заради пандемия, има ли необходимост от изкуство тогава? Трябва ли да се играе? Според мен винаги има нужда, но сега тая пандемия наистина ни стовари, тя се стовариха върху целия свят и има някакви много неизвестни, така че, за съжаление, ние попадаме като среща с публика. Нали? Ние... Театъра трябва да се срещне с публика, така че тук ние търпим най-много щети. Така че наистина, аз пак предирам това да се помисли, там хората, които зависи от това, финансисти, да се помисли как се компенсира. Защото ние имаме представления, които не са изиграни два месеца напред, които не са изиграни, но не по наша вина, а по вина на вируса. Да. Да, това е проблема. Иначе тази пиеса, която правим, трябва да отбележим, че тя е тя спечели субсидия за проект. Тоест в тази пиеса участват четирима хора, които са независими. И Министерството отпусна по 4000 лева на тези хора, четиримата независими, защото има двама зависими. На тях не им дадоха. Зависи ли означава, че работят... Че са щатни актьори, но участват в проекта, т.е. ние сме смесени вътре. Отпуснаха тези пари, но тези пари ние ги даваме за декор, за костюми, за изпълнение на самия проект. И всъщност има за нас някаква част остава, която те ни плащат репетиционните. Но това на 8-ми приключва. И оттам насетне, ако ние не играем и ако ние не разбира не се, работим, не се поддържа живота не на това представление, да, то няма да носи, как, няма да, да има смисъл от него. Да. Ами добре, на добър час, само два дни остават до вторник, така че на 8 декември, Сълзата, петък 13, Мария Сапунджиева и Христо Гърбов ви очакват. Да. Благодаря ви, че бяхте при нас. Хубави празници, пазете се. Мерси. Всичко да бъде наред. На днешния ден, на 6 декември, пак е роден капитан Петко Войвода. Знаете, един от безспорните, истински и най-големи герои на нашето освобождение. Както се казва, и песни за него пеят, за капитан Петко Войвода. Повече за неговата личност и повече за песните за капитан Петко разказва Ирена Григорова. Скавън свири песен пе, песента говори, Деботев Делевски, Декараджата, ден са славните войводи, от Стара планина. Българските народни песни са съкровището, от което стотици години народът ни черпи вдъхновение, сила и памет. Във времената, в които хората били неграмотни или недоинвали, песните пазили историята, за да не бъде забравена. Така българите помнили събитията, случили се по нашите земи, а героите останали живи, за да стигнат до днес. Народът български е възпявал всички свои герои, които са жертвали живота си за неговата свобода. Затова в тези поговорки, които пак от архивите излизат, старите хора са казали в България, там където ние живеем, тук всъщност където ние живеем, камек да ритнеш, ке ти проговори. И благодарение на тази вяра, мъдрост, всичко е записвано с песни. Всички добри и лоши истории, които са се случвали в живота му, са записани с песни. Всички важни такава, събития. Важни събития. Море, ой, соколе,
огромната ни фолклорна съкровищница има много оцелели песни, но са останали и само текстове, чиято мелодия е изчезнала. За да не бъдат загубени безвъзвратно, се налага да получат нови мелодии. Така Илия Луков стига до «Фатма Турски не знае», в която се разказва за потурчена девойка, при която идват сеймени, годежари. Доколкото аз знам, тя е била в архивите, от които Антон Дончев пише време разделно, но там историята много, много хубава, много, много силна. Как момиче на име Фатма турски не знае? Да, еничерин, българчето, който е взет и направен еничерин, иска да се задуми, но не си взима надолка. Изпраща пратеници сеймени да вземе българка от България, от тук. Тогава сме били в империята, естествено. И там това се пее назад-назад сеймени. Фатма турски не знае. Силум ми вера мения, Фатма ми име Клава сложиха. Фатма се виком извикна, назад, назад се имени, Фатма турски не знае. Сило ми верата мениха, Фатма ми име Клаваха. Фатма ми име Клаваха. Илия Луков дава нов живот и на една от най-любимите български песни, с която растат поколения българи. Тази за Петко Войвода. Аз съм изключително признателен и благодарен на този прекрасен български народ, живял преди нас, който е мислил за нас. И в днешното бурно време, защото сега наистина живеем в този 14 век, когато падаме под робство. Това е точно такова време. Всеки срещу всеки. Единствено ни трябва да се прегърнем, да си кажем една добра дума. Защото онези, които са дали живота си за свободата на България, ни гледат отгоре. Да, в неделя сутрин звучи народна музика, звучи прочутата песен за капитан Петко Войвода. Илия Луков вдъхна нов живот на тази песен и ви я представихме в изминалите минути. Още една, надявам се, патриотична тема. Професионалните организации на прокурорите и следователите в България, чийто представител е Ясен Тодоров. Добро утро. Добро утро. Здравейте, господин Тодоров. Обявиха идея за поставане на бюст паметник на американския президент Удро Уилсън в София. Тук е и доктор Тодор Чубанов, който познавате добре като зам кмет по културата на столицата. Здравейте, здравейте доктор здравейте. Чубанов. Добро утро и добре дошли и вие. Сега съвсем логично, разбира се, като ще говорим за Удро Уилсън, да ви питам, кой е той? Освен, че е американски президент, защо му е паметник? Какво толкова е направил за България? Логично е да знае да аудиторията каже, ни. Как възникна в Камерата на следователите и Асоциацията на прокурорите тази идея първо. Тя възникна в хода на една друга инициатива, която ние предприехме към средата на месец ноември. Тази инициатива е поради така все по-силната втора вълна на COVID-19 и затрудненията, което срещва българското здравеопазване. Решихме да го подпомогнем и да направим една кампания, в която да съберем средства следователите, прокурорите и служителите за закупуване на апарат за кръвна плазма. Целта беше да съберем 75 000 лева за един чисто нов апарат. До момента сме събрали 125 000. Закупили сме
възможно най-хубави апарати. Само чакаме от министъра на здравеопазването да ни каже кое лечебно заведение има най-голяма нужда, за да го дарим на него. Надявам се до края на годината да закупим и втори апарат, който също да дарим на най-нуждаещото се лечебно заведение. В хода на дискусията по тази инициатива стана дума, че по принцип трябва да... България има нужда от такива идеи, такива инициативи, които да обединяват нацията. Предстоеше точно годишнината на 27 ноември от подписването на Ньойския договор и тогава решихме да малко да популяризираме това, което се е случило тогава, защото то е малко известно на българите, да не кажа почти никак. Знаеме, че България излиза победена от Първата световна война. Големи са апетитите на нейните съседи Румъния, Сърбия и Гърция. В крайна сметка Сърбия успява да получи само западните покрайнини. Румъния си остава Южна Добруджа, а за съжаление Гърция след време получава Западна Тракия и така ни отрязан излъза на Бяло море. Президентът Уилсън има много важна роля тези териториални загуби да не са по-големи. Много интересно е, че негов съветник е бил един американски журналист, Алберт Сонингсен се казва, който след Илинденско-Преображенското въстание е бил в тогавашната турска провинция Македония, в чети на ВМРО, където се е срещал с Даме Груев, с постол Войвода и много добре знае какъв е етническия характер на населението в Македония и Оденеско. И той много силно е подкрепил България. Оттам това се е пренесло върху президента Уилсън. Ами добре, хубаво ето, че е имал добри съветници президента Уилсън, за да вземе такова решение. Вие понеже споменахте Ньойския мирен договор, който доктор Чубаров всъщност е трагедия, нали? Къса етническа територия, ампутира етническа територия от България и това е голямото нещастие след 1919 година. Но Уилсън, какво прави? Може ли е без неговата намеса още по-зле да бъде за България? Всъщност, трагедията е голяма не само за България, а за целия свят, защото Парижката конференция, така наречена, е един триумф на грешното мислене в международната дипломация, една трагедия, която предначертава пътя към Втората световна война. И Уилсън е човека, който посочва всъщност на държавите участници, така наречените държави победители, че те допускат тежки грешки. Той вижда всъщност хаоса, който се използва за отмъщение към победените държави, нещо, което всъщност подготвя почвата, устоите за голямата трагедия на Втората световна война. Той предлага много по-разумен подход. Той е изключителен интелектуалец, историк, политолог, ректор на Принстън. Човек, живял епохата си, той би бил актуален и в наши дни. Той се ражда с мисли, с идеи, с концепции, които са приложими и звучат много актуално дори в началото на 21 век за публичен процес в международната работа, за демократично самоопределение, за внимателно преначертаване на границите съобразно етническите реалности. Всичко това е, което той иска да постигне. Изготвя своите прочути 14 точки. И всъщност той се опитва да успокои духовете, да постигне справедлив мир. До някъде не му се получава. В много исторически изследвания е ясно посочено, че в Парижката конференция има корупция, има извиване на ръце. Държавите, които са победени, дори не са поканени да участват в преговорите. И да, факт е, че той също ни спасява от доста кръвожадните апетити на някои наши съседи. Да, конкретно за какво настоява? Конкретно си представят, конкретно си в Париж, какво като вижда да тази картина, нали, дипломатическа, да какво прави той? Територии от българската държава. Всъщност те искат да си отмъстят за многобойните победи на българското оръжие в Първата световна война. Искат да заграбят, например, кралство Югославия, Сърбия иска да получи 13% от нашата територия, една зона 70 км навътре, което би погълнало много днешни български градове, би ги присъединило София, към кралство Югославия. На практика границата щеше да е на 10 км от София, си представете. Но там щяха да попаднат градове като Видин, като Кюстендил, така че загубата щеше да е огромна. Благодарение на усилената работа на американската дипломация, която е в конфликт с английската и с френската, благодарение на екипа на президента Уилсън, макар че той е разочарован, напуска накрая
конференцията, но именно благодарение на него загубите са далеч по-малки и всъщност на България е спестено това, което се случва, например, на Унгария, която загубва огромни територии. Почти половината. Точно така. Тоест, къде е Унгария, хиляди... унгарците имат големи щети ли? Огромни, най-големите, точно така, като процент Германия от територията. Също. Така че трябва да сме му благодарни. Малко хора знаят за големите му заслуги към България, но също така ние трябва да го уважаваме и като автор на системата, международната система за колективна сигурност, защото всъщност той е бащата на ООН. С неговото общество на народите той предначертава още тогава в онези трудни години, той предначертава модела, който и днес е факт. Така че Уилсън е личност, която заслужава да има място в колективната визуална памет на София. Убеден съм, че ще получи достойното си място, достойната оценка, защото в крайна сметка София му дължи. Да, много. А какво предстои, като казвате за София? Той ще има нещо като обществено обсъждане сега, вероятно, или пък мислите ли вече за място, къде да бъде поставен този паметник? Да ви кажа, тоест, каква е... Движите ли в София чисто тези неща? Идея, защото ние сме инициаторите. Когато възникна самата идея за тази инициатива, все пак аз се консултирах с видни историци от чието мнение е много ценно от катедра История на България на Софийския университет, като професор Евгения Калинова, доцент Тодор Поп-Николов, и какво доцент казвате? Румяна Христиди, доктор Владо Станев, доктор Светлио Живков, които така много радушно приеха идеята и ни поощриха и всъщност това ни даде увереността да предприемем тази инициатива. Не съм вярвал, че такава подкрепа ще получи. Мога да ви кажа, че денонощно получавам имейли, обаждания по телефон от хора от най-различни обществени сфери. Подкрепят ни академиците Георги Марков и Антон Дончев, професор Андрей Пантев, професор Валери Стефанов, който е директор на университетското издателство, професор Киро Топалов, който е член на съвместната Македонско-българска комисия. И най-интересното е няколко университета. Най-интересното е, че много силна подкрепа получихме от няколко видни български лекари, шефове на големи болници, като генерал Мутавчийски, който е шеф на ВМА, шефа на Александровска болница, професор Борис Богов. Добре, ясно. Близнаков, значи очевидно срещата подкрепа и очевидно върви тази идея към реализация, господин Тодоров. Идеята да направим един инициативен комитет, който да внесе предложение в столична община и оттам нататък вече доктор Чубанов може да ви каже какви са процедурите вътре в самата община за продължаване. Само, че вие му изядохте времето и той това няма да го каже. Наскоро в нашото студио Соломон Паси също говори за Удро Уилсън. Той все пак да не оставаме с впечатлението, че едва ли не нищо не знаем за американския президент и той така някак си пада от небето. И ни разказа за това как братя Диневи на Свети Влас са направили цяла алея с исторически личности. Един от паметниците на Свети Влас е на Удро Уилсън. Така, чудесно, че... само че столицата за това е важно, защото тя е фокус на нашата колективна памет. Вие веднага се засегнахте. Как ще засягаме, сравняваме Свети Влас с София? И София трябва да отговори на Свети Влас, нали? Нашата система в София с паметници, с мемориали, с именуване е много важна, защото тя формира всъщност колективната памет на нацията, на обществото като цяло. Така че действително е много важно. Тук имаме големи липси. Трябва да си признаем с ръка на сърце, че в нашата система за колективна памет в града има страхотни липси, които ние се стараем благодарение на подобни инициативни комитети, да ги запълним. Има и други много хубави инициативи, но се радвам, че Уилсън, за който историците си говорим от години, че е страшно заслужил към България, ще получи своето достойно място. Може ли да се каже, че Уилсън е благодетел на българите? Така, формулирате ли го така? Със сигурност може да се каже това нещо, защото той просто е стопирал много по-големи щети, които щяха да бъдат нанесени на България. Не че щетите от Ньойския договор са малки. Защо господин Тодоров е благодетел? Значи, защо американски, нали са тук логично е? Как пък така американците защитават българите? Господин Чубанов ви го каза. Аз също ви го казах. Той имал съветници, които са много добре запознати с положението в България и в териториите населени с етническо българско население. В една Македония над 50% от населението е било българско. И точно в този момент е, голямата идея, която ние правим с тази инициатива, не е само да поставим бюст паметник на един американски президент. Голямата идея е да търсим каузи, около които българския, национални каузи, около които българския народ да се обединява. Защото точно този период, края на Първата световна война, поставя, когато е пробива при Добро поле и така нареченото войнишко въстание, поставя началото на едно огромно разделение в българското общество. Следват периоди на три преврата, чудовищен атентат в центъра на София и до момента българското общество по всяка тема, включително по актуалната тема с
COVID-19 е тотално разделено, а ние имаме нужда от единение поне по националните каузи. Вижте южната ни съседка Гърция. Те също имат вътрешно политически проблеми. Имаха гражданска война, имали са военна диктатура до средата на 70-те години. Но когато става дума за национална кауза, излизат 200 000 души на площадите в Солун и в Атина и не дават прашинка да падне върху тяхната история. Не случайно, разбира се, ви питам, благодетел ли е Удро Уилсън на българите и на България, защото и когато говорите за съвременността, защото не се сещам съвременната американска политика и съвременните американски президенти да са особено благодетелни към балканския и най-вече българския народ. Значи, не се сещам. Аз не искам да влизам в такива в сферата на международната политика. Знам какво трябва да прави България. България трябва да отстоява своя национален интерес. Когато България отстоява своя национален интерес и не се е съобразява дори с великите сили, както е станало 1885, 1908 и 1912, България е жънала успехи и България е помпала своето национално самочувствие. Ние имаме нужда от национално самочувствие. Ние сме народ с история. Не трябва да забравяме историята си. Не трябва да дори в този актуален проблем, който в момента със Северна Македония има червени линии, които ние не можем да прекрачваме, защото тези червени линии са напоени от кръвта на нашите дядовци и прадядовци. Истината за президента Уилсън е, че той е благодетел на човечеството, защото той ни завещава един много важен ценностен модел на почтенност, международната политика, на прозрачност. Той ни завещава това, което и днес е много актуално в една глобална ситуация на проблеми, на противопоставяне. Така че той обича България, защото всъщност има железни принципи. Той отстоява определени принципи, които са много важни. И всъщност ние му дължим много и трябва да изпълним своя дълг към историята, като поставим паметник, който припомня на всички колко много е направил за България президента Уилсън. Убеден съм, че това ще стане и ще имаме действително един приятен мемориал на почтено, подходящо място в нашия град, което би трябвало да бъде факт и за други такива личности, които по някаква причина не са намерили място, защото, отново припомням, София е града, в който националната памет, обществените идеали и ценности трябва да са ясно изложени на показ. Чудесно е, че давате подкрепата си за идеята, за която ви разказахме в изминалите минути. Толкова благодаря ви, Ясен Тодоров, Тодор Чобанов в нашето студио. Това е финалната тема в нашото предаване, уважаеми зрители. Да, празнувайте добре. Днес е Никул ден, празнувайте внимателно, не се събирайте с много хора, каквито са препоръките на здравните власти в България. Но може да вдигнете на здравица и да поздравите, разбира се, от сърце всички николаевци и николчовци, които днес ще празнуват. Успешна нова седмица от утре, хубави празници и разбира се, в края на другата отново ще бъдем заедно. Довиждане и до скоро от нашия екип.